Чудите ли се защо при студент контакт много малко хора ви връщат отговор? Изобщо не кликат на вашите материали и не можете да ги преобразите от потенциални в текущи клиенти. Гледайте внимателно. На първо място, когато си говорим за студент контакт, комуникацията следва да бъде обрана, кратка и точна, защото хората вече не обичат да четат, затрупани с съобщения, особено ако това са в някакви социални или професионални платформи. И трябва вашето съобщение да бъде толкова кристално и кратко, че да може с един поглед човек да вземе информирано решение, дори само за да ви отговори. Втора много често срещана грешка е, че комуникацията е обърната към услугата. Някои хора смятат, че в кратко съобщение при студен контакт трябва да опишат максимално много от това, което правите и се използват моите любими номинализации. Всички, всякакви, никой, винаги, никога. Избягвайте тези думи и бъдете специфични. Опитайте се да сложите специфичен акцент и само леко да споменете палитрата от услуги или от продукти, които предлагате, но нещо специфично. И да, направете си труда да прочетете преди да пишете на човека с какво се занимава, особено ако вие сте свързани в някаква професионална мрежа и е добре да знаете човекът каква дейност е извършил или каква професия съответно в момента упражнява. Това ще ви даде ключовите думи, с които ви да се скачите. И по-добре да пратите 30 съобщения за 30 дни, от които да имате 3 отговора и един потенциален клиент, отколкото 400 за една седмица и да седите в мют. На трето място, най-често срещаното е когато се получи отговор, т.е. 50% от работата при студеният контакт вече е свършена. Хората, когато ни казват дай ми повече информация, те не казват да, разбира се, те казват вече имам застраховател, вече имам IT компания, вече имам разработчик на вебсайта, вече имам гримьор, вече имам всичко. И отговорът обикновено е един и същи. Аз не искам да изместя, направя еди какво си. Аз искам, т.е. изказът на търговеца, на проактивната страна, на компанията, която таргетира своя клиент при студен контакт, е аз какво искам. Много повече конверсии бихте могли да имате, ако направите нещо много просто. Зададете един отворен въпрос. Например, аз предлагам поръчково бизнес облекло, което може би е за вас, много добри цени, така. Аз казвам, аз имам шивач от 16 години. Отговорът на съответният търговец беше съвсем скоро. Аз не искам да изместя вашия търговец. Аз искам да застана пред вас и да покажа моите ризи, сака и костюми. Много повече би сработило следното. Да се направи разпознаваем моят избор аз да си правя поръчково облекло с реплика. Прекрасно. Обичам да комуникирам с хора, които се грижат за своят бизнес външен вид, което означава, че другата страна разпознава нещо, което аз правя в моя стил, инвестирам време и усилия. След което може да се зададе един отворен въпрос. Например, какво ви кара все още да работите? Или защо продължавате да избирате същия човек? Или защо какво прави вашият личен шивач успешен? Кой е стилът, който той, да речем, преследва, за да мога и аз да го направя? И оттам вече да тръгне в конкретика разговорът или диалога. Защото при студеният контакт, когато се работи на ангро, хората много бързо го разпознават. И в този случай се чувстват маргинализирани. Няма конкретика, няма някакъв реален интерес и съответно хората обичат да се чувстват специални. Само с едно разпознаване като реплика и задаване на отворен въпрос може да постигнете съвсем различен ефект. Ако вие правите студент контакт и това ви е било интересно, сложете един лайк отдолу, коментирайте, абонирайте се и предложете някои теми, по които да си говорим, защото бизнесът е една красива дъга, под която бихме искали да застанем. Вие ми кажете от кой край искате.